Здравейте, това е Добро утро Европа. От днес до 16 февруари ще се проведат дните на отворените врати за кариерно развитие, като фокусът е върху обучението на лекари и сестри под пагон. За кампанията и какви са очакванията ще ни разкаже Камелия Колева, която е на място в Военно-медицинска академия. Добро утро! Добро утро, колеги! До мен сега е полковник доцент Иван Поп Иванов, който е заместник началник на Военно-медицинска академия по учебната дейност. Намираме се и пред академията. Той ще ни разкаже повече за дните на отворени врати, които започват от днес до 16 февруари са. Какво сте подготвили? Първо за всички зрелостници, които ще проявят интерес. Провеждат се за втора година дните на отворени врати и съм сигурна, че както и миналата година имаше наистина сериозен интерес и тази година ще е така. Добро утро на вас и на всички зрители на вашия канал. Да, за втора поредна година ние провеждаме дни на отворени врати в Военно-медицинска академия в София. Целта е да информираме завършващите 11 и 12 клас ученици за възможностите за тяхната реализация в системата на Военно-медицинска академия. Има ли някакъв фокус към кои ученици е насочено или може всички, които се интересуват, да се включат в инициативата? На практика всички, които завършват 12-ти клас, но дори 11-ти клас също са добре дошли да видят възможностите за кариерно развитие в Военно-медицинска академия. Подготвили сме, както миналата година, тур в болницата, среща с водещи наши специалисти в различни области, кратка презентация за самата Военно-медицинска академия и накрая демонстрация в нашия Военно-медицински симулационен тренировъчен център, където наши обучаеми, истински обучаеми, ще демонстрират тези умения, които са придобили в рамките на тяхното обучение за оказване на първа помощ на бойното поле. Военна медицинска сестра, това е едната от специалностите. Какво включва тя? Да, военно-медицинската сестра е нова наша специалност, която се надяваме тази година ние да реализираме и да приемем първия випуск. Ние имахме преди 7 години пилотен такъв проект за военно-медицински сестри. 9 медицински сестри завършиха, но като стипендианти, поради някои административни и законови неуредици, ние не успяхме тогава да лансираме тази програма. Но сега сме вече на края и сме готови. Почти сме преодоляли всички административни проблеми и ще подготвиме първи, може би, випуск за военно-медицинска сестра. Обучението включва бакалавърска програма в Медицинския университет Варна за здравни грижи и професионална квалификация в Старшинския колеж в Военноморско училище. Звучи много интересно. Каква е реализацията? За медицинските сестри мога да ви дам пример с завършилите от пилотния ни випуск. Завършиха 9 медицински сестри, те бяха разпределени във военните формирования. 4 от тях вече ходиха на мисии зад граница, повечето в Мали, но също така и в Босна, в Косово. 2 от тях бяха 2 пъти на мисии. 2 от медицинските сестри вече сме ги привлекли тук в болницата в София. Те специализират за анестезиологични сестри. Така че ние сме им осигурили на тези сестри, военно-медицински сестри, едно приемливо кариерно развитие и възможност за специализация и работа в една високотехнологична болница. Полковник Поп Иванов, търсите и военни лекари. Ще успеете ли обаче наистина да събудите интереса в децата, в младите, защото знаем, че наистина гладът за медицински кадри е много сериозен? Точно така. И това е всъщност и целта на дните на отворени врати. Да събудим интерес и да разпространим нашата програма сред повече завършващи.
Досегашният ни опит, който е от предишните кампании и от приема на военни лекари, е, че винаги има интерес. Ние винаги запълваме нашите места, те са 20 места на година, винаги ги запълваме. Миналата година три от нашите кандидати бяха посетили ВМА в дните на отворени врати, но миналата година ми направи впечатление, че по-голямата част от нашите кандидати бяха предпочели като първи избор да дойдат да учат при нас. Това е много добре. Дайте, може би, съвет ли, не знам как да го наречем, към вашите колеги, които изпитват такава нужда от кадри. Как събуждате този интерес? С мисията на военния лекар или с нещо друго? Мисията на военния лекар... Първо, образованието на военния лекар е доста трудно. На практика студентите се обучават по две специалности. Една магистърска програма медицина. Вие знаете, това е много трудно образование. И също така карат и бакалавърска програма по военна медицина. Ние им даваме възможност, след като завършат, за гарантирана реализация. Договора, който те подписват, за 10 години служба в структурите на Военно-медицинска академия. Ние им даваме възможност за работа в високотехнологична болница, за специализация, което е едно от основните желания на всеки завършващ медик. Работа в многонационална среда, имам предвид участие в мисии, както и възможности за посещение в курсове в чужбина. Нашия първи випуск военни лекари завърши миналата година през октомври месец. Те вече работят в военните формирования. Колко випускници бяха? 17 випускници завършиха и очакваме до 2 месеца първите да заминат на мисии зад граница. Всички ли останаха в България или те са задължени да останат в България? Всички останаха. Те имат договор 10 години да служат в Военно-медицинска академия. Първите 3 години те служат в медицинските пунктове на военните формирования. След третата година ние им даваме възможност да кандидатстват на конкурсно начало за специализации или пък за академично развитие. Да кажем няколко думи за базата за обучение. ВМА има една от най-добрите бази, ако не най-добрата, може би, за обучение. Нашата база, както лечебна, така и учебна, е напълно реновирана и ние може да предложим най-съвременни възможности за обучение на нашите кадети и курсанти. Симулационният ни център, който вече работи трета година, е един от най-добрите в сред страните членки на НАТО. И там ние имаме възможност да подготвим нашите курсанти, кадети и не само те, и други категории медицински персонал, да оказват медицинска помощ при най-близки условия до бойните действия. Използваме много високотехнологични манекени. Самата симулация, която ние използваме, е с светлини, дим, с много шум. Тоест, пресъздаваме една такава динамична обстановка, на стресова обстановка за нашите обучаеми, което е интересно за тях. И те се подготвят и знаят как да работят под стрес, тъй като медицината е една професия и военната професия са професии, които се практикуват под стрес. Как се случват нещата, да кажем, на учебните заведения, които искат да доведат своите ученици, които завършват, за да посетят отворените врати индивидуално, по групи? Осигуряваме контакт с началника на учебно-научния ни отдел, но също така ние публикуваме информация и включително и в социалните медии и в сайта на ВМА с телефони за контакт, където всички желаещи могат да се обадят и да си запишат час за посещение на техни възпитаници. Има ли вече записали се? Имате ли някаква, така да завършим, статистика за миналата година? Колко хора ви посетиха? Колко деца? Миналата година ни посетиха около 800 човека. За сега имаме над 800 записани. До сега практиката показва
че ще докараме може би над 1000. Благодаря ви много за този коментар. Заповядайте от днес до 16 тук във Военно-медицинска академия, дни на отворените врати за професиите, които носят една мисия и още нещо. Благодаря ви. Камелия Колева, пряко в ефира на Добро утро, Европа. Благодаря ти.